Къде върви този минут? Такова хич не мислиш. Хич не мислиш. Чакай да се загащи. Чакай. А не искаш? Ада. Да, ето го. Вода. О, Ада! Вода. Лай. И там има сняг. Че го снимам, бе? Ето снимам го. Нека да ги видим къде. Ей, бън, тук стига си вървял в кълта. Стига си. По камъчетата. Хайде се приличката, ори, ръчичките измръзнаха. Ей, Йоване!